започва часа. Сега знаете, че в момента всъщност се случва същото, каквото се е случвало на Левски периодично в историята. Аз затова започнах да ви разказвам всъщност за това как нашия клуб е бил спасяван от привържениците си. Не спасяван, той всъщност е съществувал благодарение на привържениците си. Той е създаден от хора, които са обичали Васил Левски, нашия патрон. Затова и клуба е кръстен Левски. И през годините почти непрекъснато е съществувал благодарение на своите привърженици. Не е, по-скоро е изключение, когато сме имали богат спонсор, който да ни дава много пари. Имало е, разбира се, и такива моменти, особено в най-новата ни история, но истината е, че корените на Левски са в неговите привърженици. Затова за вас е важно да запомните, че този клуб всъщност си е ваш. Тоест наш. На всички нас. Ето тук на това място са започнали с тези средства да изграждат стадион. Включително привържениците на Левски, които са имали възможност да го направят, са се събирали тук и са давали доброволен труд. Знаете ли какво е доброволен труд? Значи да ходиш да работиш, примерно както е станало тук, да копаеш, за да се построи стадиона, обаче да не ти плащат за това нещо. Правиш го само защото знаеш, че го правиш за любимия си отбор. То няма как да стане по друг начин. Няма кой да го направи, ако не го направят феновете на Левски. Един от принципите, с които е създаден Левски, знаете ли кой е? Съперникът не ни е враг. Нали го знаете това? Значи Левски винаги се бори за победа. Задължително е да печелим всеки матч. Ако не можем да спечелим, трябва да сме дали всичко от себе си, за да победим. Но това не означава, че съперника ни е враг. Тоест, ние се държим джентълменски с него. Ние винаги спазваме фейерплея и винаги поздравяваме, дори и да сме загубили. Колкото и да ни боли, колкото и да ни е яд, ние трябва винаги да се държим като истински левскари. Нали така? Имам шоу на Левски. Браво! Браво на теб! На колко си години? На 5. На 5? И си вече левскар? Браво! Това е за цял живот, да знаеш. Избрал си вече, край!